Високо в западните Родопи, на над 1200 метра надморска височина, се простира един от най-внушителните водоеми у нас – язовир Доспат. Но зад тези води се крият истории, които малцина знаят. Строителството започва в средата на 60-те години. Хиляди кубици бетон, стотици работници. Българска мисъл и български ръце. През 80-те години България е била на трето място в света след САЩ и Япония по брой построени язовирни стени. Броя на построените язовири достига около 6840 язовира. За да се роди този воден гигант, селата Орлино, Бърдуче и част от Крушата изчезват от картата. Преди това място да бъде погълнато от водата, тук е имало немско военно летище. По време на Втората световна война самолетите на Луфтвафе са излитали и кацали точно тук. Днес то лежи на дъното. Доспат е вторият най-голям язовир в България по обем. Дълъг около 19 до 22 км, с каменна стена над 60 метра висока. Язовир Доспат е не само енергиен източник, но и рай за рибари, туристи и любители на природата. Огледало, в което се отразяват планините и спомените на едно отминало време.